Okay, start the hot now, you two. Wait. Okay, go. На приста съм. Okay, he opens you. По мене бият. It's okay. Nice, you got double trinket with this. Set priesta, set priesta, set priesta, set priesta, set priesta, set priesta, set Опитвам priesta. се. Слон съм. Не можете. Найс. Енет съм те, енет съм те, енет съм те. Клон рога. Спри да! Добре, мисля си фиера. Деци, отвори ми на мене рога. Кайтве, найс! Добре, нямаш поизани вече. Кирни шотнаме, кайтве. Дай ми лайн, от другата страна. Айде, на приста сега. Да. Танора! Не си, Юр, it's not over, play! Go, на приста. Айде. Айде. Don't say айде. Slow the priest, go hard on him. I have no mana, bro. You're dead. Still not over. Кайтве. Окей, добър дизайн на рога. Давай на приста сега. На приста. Давай, на приста. Убивай го! Blind съм фул. Убий го! Tanora, ladies and gentlemen! Tanora in the house!